Утро, утро, YouTube. Ето, че е време и за новия клип в канала. Плана за днес е да закусим, да направим сутрешния стречинг, след което имаме 16 км тичане и късния следобед имаме брутална дърпаща тренировка, така че абонирайте се, харесайте канала и да започваме. И ето, че е време за сутрешната рутина. 500 мл вода, това е първото нещо, което правя всяка сутрин. Приготвям си по принцип шишето още предната вечер, дали го слагам някъде в кухнята, дали някъде до леглото ми, т.е. това да е първото нещо наистина, което правя през деня, така че изпивам водата и да започвам с закуската. Ето ги продуктите и за самата закуска. Закуската е също като миналия път, нищо специално, просто съм разбрал, че това за мен работи. Имаме около 50 грама овесени ядки, имаме протеинна прах, малко плодове, фроза маншален, това е доста добро като цяло, защото има доста фибри, 84 грама на 100 грама, мисля, че ще си около 5 до 10 грама. Имаме малко мед също така, преди самото тичане да заредим и разбира се добавките за сутринта, като приемам D3K2, имаме омега-3 и също така една таблетка витамин С. Ето и самата закуска. Имаме 5 до 6 грама креатин, 5 таблетки омега-3 с витамин С и D3K2. Това е самия поридж. 50 грама овесени ядки с 60 грама протеин и 150 грама плодове, както също така съм сложил и малко мед, просто за вкус. Ето и малкия. Имаме едно кафе и около 250-260 мл сок от червено цвекло. За тези двете неща ще говоря в детайли малко по-късно. Ще имаме информативна част също така за кофеина и за сока от червено цвекло, как помагат те за тренировката, преди тренировката, по колко време по колко пъти да се приемат и по колко милилитра. Така че да, хапвам и започваме с стретчинга. Готови сме с закуската, правим лека активация и започваме с тичането. Ето, че вече сме навън и започнахме тичането. На около километър 2 съм. Краката са доста тежки, т.е. днескашното тичане няма да е нищо специално. 16 км, може би на 5.30, 5.40 темпо. Това е защото снощи имах тичане около 12 км. Също така ден за крака беше вчера. Българен сплит, когато ме уби. Така че днескашното тичане няма да е нищо специално. После, както казах, имаме и дърпаща тренировка, в която също ще правим мъртва тяга с трапбар, където всъщност доста работи краката. Така че, пак казвам, нищо специално, просто малко движение днес да вкараме и продължаваме. Също нещо, за което исках със сигурност да поговоря в този клип, е за менталното здраве и за самата мотивация, по-скоро за дисциплината. Винаги е по-важно да имаме дисциплина, отколкото мотивация. Защото всеки говори този сплит, тази тренировка, така тренирам, а никой не говори, че всъщност 90% е дисциплина от това цялото нещо. Не е важно какъв сплит следвате, не е важно това упражнение дали го изпълнявате по този начин или по този начин или по другия начин. Важното е за вас да работи и да го правите постоянно, да имате това постоянство, което е. Това е според мен най-важното. И също така да бягаме от зоната си на комфорт. Това в днешно време е доста трудно. Знаем, сутринта вместо да станем да имам да тренираме или да имам да тичаме, ние сме под завивките на телефона, допамин имаме абсолютно навсякъде, супер лесно е всичко направено. Трябва винаги, всяка седмица да гледаме да сме по-добри от миналата. Всяка седмица. Това според мен е най-важното и ако може това нещо да го направите, според мен ще имате дългосрочен успех. Иначе дисциплината, пак казвам, е най-важното. Мотивацията е до време. Аз също не съм мотивиран. Също, примерно, днеска не исках да ставам да тичам, защото краката са ми леш от вчера. Но това е самата дисциплина. Ако искате да постигнете нещо, това е най-важното. И пак казвам, всяка седмица сте по-добри от миналата. И така приключихме с тичането YouTube. 16 км. Сега следва да изпием един протеинов шейк, да си вземе един душ и да започваме с информативната част на клипа.
Сега трябва да заведем котките на ветеринар. Покажи го. Сме в колата с котенцата. Трябва да отидем при ветеринара на голямата котка на Чемпи, който е на 5 години. Трябва да му се сложи годишната ваксина. Малкия е на около 10 месеца вече. Просто да му направим един преглед, да видим дали всичко е наред, защото при британските късокосмести котки трябва да се преглеждат доста по-често. По принцип има доста проблеми с бъбриците, така че трябва да се прави преглед малко по-често, отколкото на обикновените котки. Така че да, по принцип не харесват много да ходят на ветеринар. По принцип доста мялкат, но ще го издържат и това нещо. Така че отиваме сега и след това имаме тренировка с Любо дърпащи. И така, Юто, вече сме на път към залата с Любо. Мой дългогодишен приятел беше в миналия клип, ми помага също да заснем клипа. Както казах, мой дългогодишен приятел и също така мой клиент. С него свалихме, мисля, че вече около 16 кг. 16-17 кг. 16-17 кг за около 3-4 месеца. Той също може да разкаже как ги свалихме тези килограми. Да, ние ги свалихме много бързо, още в началото за около 3 месеца. От тогава вече 2 месеца и половина поддържам теглото, като продължавам да топя мазнини и да покачвам мускулната маса. Рекомпозиция. В момента по-скоро дори се стараем да покачваме повече мускулна маса, защото, както знаете, чрез повечето мускулна маса забързва и метаболизма, така че в момента това са ни целите като цяло. Разкажи как ги свалихме тия килограми като цяло, главно без кардио в фитнеса. Да, главно силови тренировки, интензивни, бутащи и дърпащи крака, с един ден почивка, 6 дни в седмицата, понякога като съм много изморен 5 и много ходене. На ден правя средно по 20 000 крачки всеки ден, като ако извинението вече нямате време, защото ходите на работа, моето решение беше да хода до работа. Работата ми е на 9 км. То с отиване и връщане 18. Да, с отиване и връщане 18. 20 000, даже над 20 000 крачки са готови. И като отидали до фитнеса ми малко, ако имам и задачи, и едно 30 000 крачки на ден си ги правя. Така че, както виждаш, оправдание няма никакво. Той имаше лек проблем с колената, затова не съм му и дал друг вид кардио, по-скоро само ходене. Така че, както казваме, няма никакви оправдания. Както виждате, не е задължително да се прави кардио във фитнеса. Може просто разходка до работа, разходка след работа или просто като имате време, няма никакъв проблем. Така че да, минус 17 кг за 3 месеца. И сега отиваме да натискаме дърпаща тренировка. Яко силово. По принцип ще започнем с мъртва тяга трап бар и бицепсовото сгъване. Защо правим мъртва тяга трап бар? По принцип самият торс, като се прави самото упражнение, торс е и доста по-изправен. Отделно самите ръце и рамената също са в доста по-естествена позиция. Също така доста по-добре се възстановявам като цяло, смисъл. Не се убивам след дълго тичане, особено вчера беше тренировка за крака. 2 тичания между самите тренировки, така че като цяло трап бара доста добро упражнение. Не казвам дали е по-добро от нормалната тяга или не. И двете си имат собствените си предимства и недостатъци, но в момента за моите цели, лично за мен е доста по-добре да правя трап бар, отколкото нормална тяга. Разказаха ми за тренировките, сега може да ви разкажем и всъщност как свали килограмите с диетата. Какво приемаш като храни? В постоянен дефицит съм вече почти 6 месеца, 5 месеца и половина. Почти постоянно, като включим по Великден. Малко кознаци. Приемам около 2000-2200 калории на ден, като горя страшно много с силови тренировки и с
20 км Тоест на за ден. доста сериозен дефицит. Да. Все пак виждате и мускулната маса, виждате колко сила има. Да. Силата се вдигнала може би с над колко процент? 100%. Как 100%? Най-вероятно. Поне по две. Така че както виждате оправдание няма. Абсолютно всичко е възможно. Нищо особено. Вдигнахме протеина, също и мазнините, малко свалихме въглехидрата в дефицит, силови тренировки, ходене, активност, нищо особено. И виждате какви резултати. Ще поставим също така снимки тук, да видите преди и след точно така. За какво е всъщност, като си спазва човек абсолютно всичко, което му се казва, какво е възможно всъщност за 3 месеца. Това, което се получи е абсолютен body recomposition. Първите около 3 месеца свалих 18 кг, тогава поддържам, въпреки дефицита, поддържам 82-3 кг. И просто продължавам да качваме само мускулната маса. Да, продължавам да горя мазнини и да качвам мускул. Точно така. Ус. И така YouTube, ето че вече сме в кухнята. Това ще са двете ми след тренировъчни хранения. Тук имаме картофи, имаме зеленчуци приготвени на ерфрайера и също така нискомаслена кема приготвена като кюфтета. И второто хранене е пилешко също с зеленчуци и ориз. Ето че дойде време за информативната част, малко по-късно от предвиденото, но няма значение. Иска да поговоря най-вече за сока от червено цвекло и за кофеина. Получих доста въпроси от хора, които ме питат защо пия сока от червено цвекло, как го приемам, кога го приемам и по колко милилитра приемам. За това сега ще дам разяснение и по този въпрос. Сокът от червено цвекло е богат на нитрати, също така той разширява кръвоносните съдове и по този начин стига много повече кислород към мускулите, отколкото по принцип. Доста подходящ е за хора с високо кръвно, особено ако се приема редовно. Също така подобрява мозъчната функция, т.е. кислорода достига в по-големи количества също и към мозъка, по този начин имаме и по-добра концентрация. И последно, но не на последно място, е доста богато на фибри, което също е важно. Как да приемаме червеното цвекло? Лично аз го купувам от DM или от DM. Самия магазин, както виждате, продукт е био, има го навсякъде, по принцип тук го пише на немски, Роте Бетезафт. Може да го намерите както и в България, така абсолютно навсякъде. Ефтин е, достъпен е, така че да, 250 мл, цялото шише е 500, т.е. това ви стига горе-долу за 2 дни, 250-260 мл на ден. Аз лично го приемам между 2 и 3 часа преди тренировката и усещам супер резултати. Разбира се, трябва също да имате предвид, че това не е нещо магическо, може би ще ви подобри самия перформанс за залата с 5 до 6% максимум, както и всички други добавки. Тоест, вие трябва да се фокусирате на 90%, отколкото на последните 10%. Трябва да тренирате както трябва да се храните както трябва, съня също трябва да е на ниво и оттам нататък вече това са малките детайли вече за по-напреднали. Също така иска да поговорим за кофеина, неговите ползи, неговите вреди и по колко може да приемаме максимално на ден. Кофеинът е най-добре изследвания стимулант в света. Помага, но трябва да се внимава изключително много с него. Оптималната доза кофеин на ден е между 3 и 6 мг на телесно тегло, т.е. за човек, който тежи 70 кг, би било между 200 и 400 мг кофеин. За да си дадете по-добра сметка, едно еспресо има между 60 и 80 мг кофеин, едно двойно кафе има между около 150 г кофеин и един монстър също има около 140-150 г кофеин. Прекаления прием на кофеин също има доста негативни ефекти. Тук говорим за над 400 мг кофеин на ден, като сърцебиене, безпокойство, високо кръвно и краш ефект. Също така влияе много на съня, затова аз не бих приемал кофеин след 17 часа или 5 часа на обяд. Така че като заключение, кофеина помага ли? Да. Задължителен ли е? Със сигурност не. Лично аз гледам да го приемам може би 2 до 3 пъти на седмица. Т.е. говорим за бустери. Моята препоръка е да се приемат малко по-високи количества, евентуално кофеин, когато имаме много тежки тренировки, да кажем тренировки за крака, да кажем високоинтензивни тренировки, хит тренировки и така нататък, тогава да, но също не всеки ден. Максимум 2 до 3 пъти в седмицата
доколкото примерно едно кафе може със сигурност всеки ден да консумираме, няма никакъв проблем, но в по-ранните часове на деня. Така че тук ще приключим с информативната част на клипа, надявам се да ви е бил полезен и също така бих се радвал да напишете в коментарите какво да коментираме за следващия път. Тук ще приключа този клип, това беше целият ми ден от тичането през тренировката до храната и добавките. Надявам се да ви е бил полезен и да сте взели нещо ползотворно за себе си. Така че ако ви е харесал, лайк, абонирай се и ще се видим в следващото видео.